Както в фокусите има мода, така и в облеклото си има мода. Добре го знаем. И по този повод днес стилистът Антони Йорданова и нашият редактор Ирина Денева ще ни срещнат с бъдещи дизайнери, посветили труда си на благородна кауза. Столичната гимназия по облекло ученички създадоха дрехи за бала на техни връзници в неравностойно положение. Днес, минутите за мода, няма да говорим за тенденции. Ще се срещнем с прохождащи дизайнери и с техните благородни каузи. Намираме се в работилницата на 11-ти клас специалност моден дизайн в Столичната гимназия по облекло. И сме при тях, защото тази година те се занимават с дизайна и изработката на рокли за абитуренския бал на деца в неравностойно положение. И подготвят самостоятелно ревю. Затова решихме да ги проверим. В частна класа решихме, че ще се занимаваме с някаква благотворителна цел. Чудихме се дали да е за бездомни хора, дали да е за хора в неравностойно положение и накрая решихме, че ще е за абитуренти в неравностойно положение. Знам, че ти си много активна по посока благотворителност и такива социални дейности, защото самата ти живееш в институция. Това предполагам, че те е провокирало да си по-отворена към такива инициативи. Ами не е точно това, доколкото факта, че абсолютно всички сме хора и като всеки един човек заслужава да бъде щастлив, така всеки един абитуриент заслужава своята рокля, всеки трябва да бъде с усмивка и всеки помага както може, всички сме хора. Какво си научила ти там, което в училище няма как да получиш? Че това да помагаш на хората е най-важното, а другото, което е един от най-ценните уроци, които едно такова място може да ти предостави, това е да се, как да го кажа, да пазиш себе си, но по такъв начин, че да пазиш и останалите около тебе. Да те грижи за тях, да даваш обич и щастие навсякъде. Едно от избраните момичета е тук и днес ще присъстваме на една много вълнуваща част, а именно пробата на нейната рокля. Надяваме се да я харесва, да видим хубава част от емоциите и да разберем какво мисли за инициативата. Това ми е мечта от малка. Да изглеждам като принцеса, поне в този ден на моя бал на завършването. Модела беше само в съзнанието ми и да, и те ми помогнаха. Да го нарисуват и да стане реалност. Да. Как си представяш самия ден на бала? Какво очакваш да се случи? И представям си го като един от най-вълнуващите дни в живота ми. Чакам го от много време. И да, да съм с любимите ми хора. С кой ще споделиш този ден? И с моя приятел, разбира се. С моята дъщеричка, имам бебе на 4 месеца. Предлагам да преминем към пробата, защото това наистина ще бъде най-интересната част. Ти каза, че скоро си станала майка. Разкажи ми за това преживяване в твоя живот. Разкажи ми какво е, трудно ли е, лесно ли е? Трудно ми е да уча и да гледам бебе. Какво учиш? Ами, аз сега уча главно за матурите, защото аз вече си взех изпитите от училище, уча самостоятелна форма на обучение, мисля да кандидатствам. Какво искаш да кандидатстваш? Ветеринарна медицина. А сега предлагам да поканим учителя по рисуване Александър Гергинов, който стои в основата на тази инициатива. Здравей, Сашо! Чудихме се по какъв начин да обвържем самите ученици с нещо социално, някакъв социален аспект на ежедневието. Освен рисуването, ние се занимаваме с много други инициативи, които са, например, подготовка на ревюта. Какво ще видим на това ревю? На това ревю ще видите една специална селекция от новите модели, които да помнят вдъхновение от български мотиви и най-актуалната тема за пролетта и лятото – цветята. Ето тук виждаме шевиците, за които споменахме, заемки от фолклора и младият дизайнер, който се е вдъхновил от тях. Как ти хрумна и как стигна до шевиците? След посещение на етнографския музей, на изложба на чипровски килими, се вдъхнових да направя тази колекция и да върна българското в съвременното ежедневие. Трудно ли се изработва един такъв костюм? Честно казано, доста труд отиде за него и доста нерви, както се казва. Завърти се да те видим.
тук тя експериментира в изработката, тъй като е, работи много в материал, тя експериментира по-скоро в, в технологията, в изработката, отколкото в носимия момент. Това е екокожа и аз много вярвам, че трябва да се защитава природната среда, затова съм избрала точно този материал. Това е цветето далия. Той представлява стилния характер и жизненост на жената.